Здравейте! Представям ви софтуера за общопрактикуващи лекари BetaGPR2. В този видеоурок искам да ви покажа основните части на амбулаторния лист, как да си изберете пациент, как да зададете диагнозите му. Искам да обърна внимание, че екрана на амбулаторния лист е разделен на две части. В лявата част се намират текущите данни на текущия амбулаторен лист, а в дясно може да видите данни на пациента, които са записани от предишни амбулаторни листи. В течение на урока ще ви покажа как става това. Хоризонтално амбулаторният лист също е разделен на няколко части. Ако забелязвате, тук има ленти, в случая в светло-жълто, които показват дали има нещо въведено в тази част. В случая винаги в амбулаторния лист ще има нещо въведено, както и би трябвало да има някакви данни за диагнози, анамнеза и обективно състояние. Тоест тези две части задължително трябва да са попълнени. Естествено трябва да има и пациент. От тук надолу започват другите части, които съответстват на различните документи, които може да съпътстват един амбулаторен лист. В течение на следващите видеоуроци постепенно ще ви запозная и с тях. Горната лента ви показва текущия номер и дата на амбулаторния лист и няколко бутона, с които можете да добавите нов, при който се зачистват всички данни, ако има някакви въведени до момента на екрана. Бутона за запис, който в момента е недостъпен и става достъпен, ако всички необходими минимални данни за запис на един амбулаторен лист са попълнени. Бутон за изтриване, а в дясната част се посочва текущия лекар, естествено ако има заместник или наед се сменя, избира се от списъка, бутон за търсене на пациент и бутон за търсене на амбулаторен лист. Нека да ви покажа първо как става търсенето на един пациент. Натискаме бутона и изкачащия прозорец ви дава възможност да търсите по ЕГН или ЛНЧ или идентификационен номер на чужденец, няма значение, най-общо казано ПИН, или по имена. Търсенето по ЕГН става след въвеждане на първите 3 цифри от дадено име, от дадено ЕГН. В случая, например, ако напишем 630, ще ви изведе определен набор от пациенти, които съответстват на първите цифри на написаните от вас. Избираме се търсения пациент от нас и неговите данни се зареждат в горната част в тази част, която съответства за данни на пациента. Веднага, освен имената, възрастта, можем да видим дали този пациент има необходимост от профилактичен преглед. Ако той е направен, няма да се покаже. И дали е диспансерен, с каква диагноза, колко диспансерни прегледи вече са направени от началото на годината. В дясната част ще видите данните на пациента, адресната част, която винаги може да промените, ако има необходимост. Примерно пациента е променил някаква адресна част от своите данни. За да запишете тези данни, тези променени данни на адреса, достатъчно да натиснете бутона за запис на данни. Така, т.е. в тази част ви имате напомнения, които няма как да изчезнат от екрана и ще ви стоят и във всеки един момент можете да ги видите и да обърнете внимание, примерно ако има нещо алергия или е диспансерен преспециалист, нещо важно, което сте записали в данните на пациента, както и напомненията за диспансерен, профилактичен и евентуално за реимунизация с ТИДИ. В частта за амбулаторен лист, тук се намира датата и часа, която вие можете да смените, ако желаете, от тези два падащи списъка. По подразбиране, винаги се зарежда текущия ден и началния час, който е зададен в настройките за начало на работния ден. Номера на амбулаторния лист също се зарежда автоматично, в зависимост от зададения в номера на документи в менюто Практика. Тази част е позната на всички. От тук може да изберете какъв е вида на прегледа, ако е профилактичен, каква профилактика е, но тая част за профилактиката и диспансерните прегледи ще бъде обяснена в други видеоуроци, тъй като е достатъчно голяма тема.
Ако желаете този пациент да видите какви прегледи до момента са му извършвани, достатъчно да чукнете в дясната част картона и тук ще видите списък на всички направени до момента прегледи в базата данни, които фигурират. От тук може да се направи корекция или повторен амбулаторен лист, просто като се чукне с десен бутон и се избере едно от двете подменюта, т.е. да го заредите в корекция или да го копирате, което означава да дублирате данните от този амбулаторен преглед под нов номер, при което ще се заредят всички диагнози на пациента, анамнеза, обективно състояние и рецепти, ако има такива в този, който повтаряме, само че записани под нов номер. Ако искате просто да разгледате какво има в този амбулаторен преглед, достатъчно е да чукнете примерно ето на третия преглед и тук отдолу ще се изпише какво е имало като данни в този преглед. Просто за информация. В тази част медицински данни се намират диагнозите на пациента, анамнеза, обективно състояние, съответно изследванията и терапията се попълват автоматично, когато се въведат рецепта или изследвания. В момента на избора на пациента се зарежда неговата диагноза, която е записана. Примерно тази пациентка има диагноза И11.9. Този таб показва диагнозите на амбулаторния лист. Този таб съществуващи заболявания показва диагнозите на пациента. Те могат да се различават от диагнозите на листа. Т.е. тук може да посочите нещо остро, за което той иска, за което той идва в момента на преглед, а в съществуващи заболявания са всички него съществуващи заболявания. Тук виждате, че има колони, в които има отметки дали по тази диагноза се изписват лекарства по назолка, т.е. за рецептурна книжка, и дали е диспансерен с тази диагноза. Останалите две колони дават информация дали тази диагноза се води в диспансерния регистър на касата или се води в диспансерния регистър на някои от специалистите. Информацията за това идва с импорт на файлове, които се свалят от сайта на касата в меню справки. Това ще бъде обяснено по-нататък в друго видео. Ако искате да добавите нова диагноза на пациента, достатъчно е да натиснете този бутон за търсене. В изкачащия прозорец посочвате примерно първата буква от търсената диагноза. Ако натисна цифрата, то ще съкрати списъка до диагнози, които започват с тези два символа, буква и цифра в случая. Ако си намеря диагнозата и я посоча два пъти клик, тя се зарежда в табличката за диагнози на пациента и от тук нататък, ако искам да я запомня, просто трябва да натисна запис на диагнозите. Така следващия път, когато аз избера този пациент, неговите диагнози вече ще са две и те ще се зареждат и в данните на амбулаторния лист. Ако обаче в амбулаторния лист искам просто да добавя остро състояние, идва с някаква вирусна инфекция, тая диагноза се добавя тук в тая таблица. Ако искам тя да е водеща, просто я вземам с левия бутон на мишката и извлачвам да стане на първо място. Така тя ще е първа диагноза в амбулаторния лист. Ако искам, образно казано, някои от диагнозите да не останат в този лист, просто ги маркирам и натискам бутона Delete. Анамнезите се търсят отново с такъв бутон, който е за търсене. Избирам си примерно тази диагноза, обективно състояние, примерно. Естествено, винаги можете да допълните диагнозата с собствен текст, ако има нещо, някаква особеност, която нямате записана такава готова диагноза, такава готова анамнеза или обективно състояние, а анамнезите и обективните състояния се дефинират в друго меню, което ще ви покажа в друг видеоурок. Това беше за сега. В другия видеоурок ще продължим с амбулаторния лист. Всички видеоуроци на тема BetaGPR2 можете да намерите на сайта betagp.com.